Всички сме заети с ежедневните си дейности. Било то в офис, бизнес, училище, колеж и други. Натовареният ни график не бива да влияе на здравето. Има една поговорка. Здравето е богатство и за здравето се нуждаем от правилното пълноценно хранене. Пълноценно хранене се съдържа в спирулината. Спирулината е вид водорасло, отглеждано в тропически солени езера, което е признато от Световната здравна организация и Организацията на Обединените нации за суперхрана. Като модел и фитнес експерт, храненето и здравето са ми от най-голямо значение. Спирулината може да се счита за добре балансирана храна, тъй като е напълно обогатена с хранителни вещества и витамини. Тя също така съдържа високо съдържание на протеини и добре балансирани аминокиселини, особено есенциални аминокиселини и нуклеинови киселини. Също така е много богата на витамини, минерали, хлорофил и фибри. В съвременния начин на живот не е лесно да се поддържа такава диета, особено за тези, които са много заети с работата и начина си на живот. Така че консумацията на спирулина е идеална в дългосрочен план, тъй като ще допринесе за подобряване на здравето и ще помогне за промяна на слабо киселинното състояние на тялото в здравословно алкално състояние. Спирулината е достъпна. Храненето на дете в Индия струва между 3 и 4 рупии на ден, за много други храни. Спирулината е ефективна. Здравето ми е моето богатство, но вярвам, че не е само за мен, приложима е за всички. Защото само ако сме здрави, можем да си вършим работата. Да използваме уменията си и да печелим пари. 1 грам на ден е достатъчен, за да коригира тежкото недохранване при дете за няколко седмици. Нови проучвания показват, че спирулината не само подобрява физическото развитие на децата, но и когнитивните им функции. Моят съвет към всички е да приемате спирулина всеки ден. Това е една от най-добрите лесно смилаеми храни.